За втора година Медицинския университет Варна организира семинар за стажант-лекари по въпросите за медицинското осигуряване при бедствия и кризи с голям брой пострадали. Лектори са изтъкнати преподаватели от Варненския медицински университет. Форумът се провежда с изключителната подкрепа на доктор Рея Тарафат, държавен секретар в правителството на Румъния по въпросите за природните бедствия, масови поражения и тероризъм. Лекциите му за организацията на екипите за спешна помощ и менеджмента при инциденти с голям брой пострадали предизвикаха бурен интерес в аудиторията. След дискусиите, доктор Арафат показа пред участниците в семинара как е оборудвана колата, която ползва като мобилен команден център при бедствия. All the phone lines with at least three companies. Then we have the satellite phone. We have the computer. It has internet on the car. В багажника на колата има допълнително оборудване с радиостанции, портативен компютър, медицинско оборудване, дефибрилатор. Този автомобил е напълно готов за полева работа, добави още доктор Арафат. Как работата в симулационни центрове повлиява работата на екипите на място при бедствие? It is very good, especially for decision making. Simulation is extremely important for teaching decision making and for teaching people to deal with different situations. It is cheaper because you don't have to create the situation in the field. So it is a very positive way of training. Какви са най-новите симулационни модели през 2018 година? Virtual reality in 2018 means full immersion, to be completely in the virtual reality. What you have seen in Trigumers, we are using computers. The future now, it has special goggles and helmets and so on, so that you are directly within this. And we will evolve there, I'm sure.